Здравейте, аз съм Тото, вие гледате при Тото в моя YouTube канал и това е март месец, вече е март месец, което 3 март било нежно Робинс Дей. Така ми казаха един приятел, случайно ми го подхвърля, викам, чакай ми го споделя. Сега не му обвинявате, че 3 март не знам какво е, знам какво е 3 март, оставете тая работа за някакви други. Исках да ви покана да си купите билети за залата през март месец, обаче истината е, че сега е януари и не знам датата за март, но най-вероятно има линк долу в описанието, така че влезте, цъкнете и ако сме пуснали зала за подкаста, купете си билети. Днес мой гост е, как да кажа, аз си го спомням от BTV, от времето, в което водеше предаването най-смешните животни на планетата, което после разумно се превърна в най-смешните животни и хора на планетата, защото всъщност това другото, второто е още по-смешно. Той е актьор, продуцент, сценарист, режисьор, оптимист, майтъпчия в живота, така да кажа. Изиграва някакви десетки роли в театралната сцена, в киното, в различни български, чуждестранни продукции. Освен това работи и в радиото, че прави дублажи. Е, това ми е любимата част, за която искам много да ми разкажа, защото е направил дублажи на моето любимо нещо, а именно на кеча. Така че това, ми е, това е безкрайна тема за мен. Умее да говори 5 езика. Неговите приятели ми казаха, че в неговата чанта, която аз всъщност днес не видях, има абсолютно всеки неща. Носи джаджи за всичко. Има от джобно ножче до някакъв троен разклонител. Сега дали е верно, не знам. Според мен това е създател и на първото YouTube предаване. Обаче просто беше в телевизия, какво се прави. А именно предаването, за което ви казах вече, защото това е перфектната концепция за YouTube. Днес мой гост е Кафала, което всъщност означава бесния, штурия, ако мога така да кажа. А именно Робин Кафалиев! Е, другари! Радвам се, Тавида. Благодаря ти много, че прие нашата покана. За мен е чест. За нашото малко скромно студиите тук да си говориме. Първо на първо, ти си озвучавал кеча. Със сигурност. Ще ми разкажеш как си стигнал до там. Но искам да ти дам това да видиш. Еха! Аз ще го дигна това. Почнахме кеча. Значи ти си озвучавал кеча, но носил ли си колана му? Не. Този е истинския. Не. Моля ти се. Но знам как се дига така да главата се хвата. Това го знам това. Озвучавал си кечистите и коментаторите. Да. И всичко възможно там. Има схема на разпределение. Да. Значи в крайна сметка си правил правил си промо, кечистът прави промо, че си шампион. Да. Еми ето. Със сигурно ето. Така че вече... Как беше? Надушвате ли? Скалата! Да, точно така. Това е, да. Да. Аз съм грубаря. Така ли го правиш? Естествено, да. Това е човек, ти хора... Dead man walking. Да. Значи ти... Това колко време си? Зими ги ти 24 килограма. Много е. 24 карата, не килограми. Това е това? Нещо свири. Кажи ми само, преди да преминем във всичките ти неща и да се поговорим, първо част хванах кеч, това ми е любопитно на мене. Как... Ето да. Това е в началото, като го даваха по BTV, после го преместиха по други телевизии. Да, имаше грижи там, да. Кажи ми, как попадна? Знаеш ли какво е кеча? Знаеш ли за него преди това? Не съвсем. А как? Не съвсем. BTV е една телевизия, която мина през различни етапи на управление. Тогава все още американците имаха твърде, как да кажа... А това е по времето на Мърдок. Фокс. Точно така. Да. Имах определени концепции за това как трябва да се програмира ефира и какви елементи трябва да има вътре в него. И общо взето залагаха много на неща, които до тогава в България ги нямаше. Едно от тях беше кеча. Пуснаха кеча и Винс Макмейън, т.е. той лично, но неговата организация, изиска кастинг за... По това време WWF. Фактически те си изискали кастинг за звука. Кастинг за гласове с определени параметри задачи,
плюс един бърз курс в движение, защото всичките тия, аз вече съм ги забрал, какви бяха там. 100%. Всичките тия наименования на хватки, да. Пироли, обръщания, не знам си, който човек. Да. Въобще не откъде ги знае това. Да, факт. Те си имат някакви техници, транскрипции и концепции, да мога да ги различаваш, защото скоростта на озвучаване и на приказване е толкова висока, че който и да ти напише текст, преводен, ти не си в състояние да го четеш по време на... А какво правиш тогава? Еми, четеш, ама фърляш от дъжд на вятър, фърляш по някакъв поглед, защото темпото е чудовищно. Да, темпото е много високо. И трябва да можеш, като видиш, че примерно обърнеш щото с главата и го набиеш долу. Да, и знаеш, земята, това се казва еди кво си. Ай, да ме, ти си го коментирал ти. И ми коментирал, да. Тогава ти бяхме... Ти си първият български кетч коментатор. Не, си, двама сме, с Калин Сърмедов. А, с Калин Сърмедов. Да. Тъс, защото са поне двама трябва. Да, естествено. Имаше и жена. И общо взето беше голямо драние. Е, преди драние, малко си беше си преди малко да се говорим. Еми, минаго да изпратиха гласове, хората си одобриха така. Колко човека са извикали за това нещо? В смисъл, някой... имаше хора, да, имаше всичките колеги, да работихме под оглаш тогава. И добре, защото според тебе са избрали тебе? Ми, те да знам, защото съм бил по-неадекватно звучащ, най-вероятно. Гледах едно място, където кажеш, събраха ни да крещиме актьорите, аз крещех най-много, има за хамера. Да, да, много крещения. Много крещения. Определено. Много крещения. Има и наистина, като изкараш един епизод, трябва да си вземеш малко, как се казва на старобългарски, сулука. Сулука, да. Да, да си вземеш сулука и продължиш на следващия, защото наистина е голямо викане. Добре, де, а ти като си го озвучава това нещо, то стана ли ти, в един момент стана ли ти интересно това? Абе, честно казано, да. Да, има някаква детско, логика. В крайна сметка интерес. Освен това, ти остави там сюжети, псевдосюжети и отношения, защото всичко това е един театър. Театър, да, но по-любопитни, хубаво завързани. Не знам, даже и затова не мога да си позволя да дам оценки. Въпросът е обаче, че така перфектно е завъртяно, нагласено, структурирано шоуто с съответните качвания, спадове, завръзки, кулминации на всеки един епизод, че в един момент ти става интересно. Да, като постановка е страшно. И като някакъв сериал. Общо, да. Именно. И за мен това е просто най-дълго вървящия сериал в телевизията. По някакъв начин, да, по някакъв начин все някой ти става по-симпатичен. Все в един момент. Все на някой... Тебе кой ти е бил симпатичен, ако имаш спомен? Защото ни се пак... Ледения Стив Остин и Грубар. Браво, няма какво. Ледения Стив Остин отдавна спря да... Да, той човек е само травми. В момента наши какво прави? Не. Подкаст има. Така ли? Има подкаст и аз се запалих по подкастите от неговия подкаст. Така ли? Да, в те имат такава интернет, в техния сайт WWE Network. И там имат вътре всеки предавания, всеки неща, извън кетча, нали, страни. И Ледения там има подкаст. И аз го гледах този подкаст, защото аз съм енциклопедия на кетча. И той кани такива кетчисти и вече извън образ. Си говорят и си разказват, нали, за нещата... Ето го. За нещата... как са били, как са направени. Говорят за самия сценарий, дори дали са били, дали им е било комфортно да го играят, това да не го играят. Някаква съвсем друга перспектива на кетча. И аз много се запалих по подкастите и викам, това е много приятно, много готино изглежда. Да. Седиш, говориш си с хората, интересно, забавлявате се. И оттам се запалих и си направих подкаста. Така че от него. А ти си го озвучавал него? Ледения, да. То си има разпределение, както в повече случаи с дублажите. Ледения, Скалата, Грубаря. И вече разни други. Мисля, че да, вече когато спирах да се занимавам, се появи Джон Сина, мисля, че с и него държах известно време. Да. Ясно, да. Извинявай. И така, и други дете, както се падне вътре с разпределението, защото, честно казано, това е работа за 6-7 човека, пък както обикновено в България трябва да вършат 2,5. Да, точно така. Да. Още по-малко даже, ако може. Добре, да, в крайна сметка тогава, докато вървеше това нещо, помниш ли как говореха, че това нещо трябва да го свалят от ефир, защото кара децата да се бият, защото се правят и какво си? Запомните. Ходихме, привикаха ни на една, каква беше, открита гражданска дискусия, сини обвинения, тежки, че... Сега, аз не съм отговорен за програмното съдържание на телевизията, но в крайна сметка съм бил някакво лице. И аз присъствах, Ал Парсън, светло на памет, и той отиде човека да отговаря на някакви
предизвиквани, обвинения и така нататък. И тогава се взе решение под натиск, че този продукт трябва да отиде както с Хикс Хиксела след 11 часа. Да. Беше, така беше, след шоуто на Слави започваше, да. Защото децата, лошо сме ги възпитавали, това нямало никаква възпитателна функция, обратното предизвикало вълна от насилие по училищата. Сега... Викаш, не знае се, може да има нещо продължи, верно. Той натиск да. Продължи след това, пак възниква въпроса, той е генерален, за още хиляди такива работи има с медиите проблем. А, когато го преместиха от, в късните часове, да. Както и друго, аз имам още едно предаване, дето... Се го преместили така? Да, да, да. Пак с критични. Там пък ставаше въпрос за голи жени. Това беше предаването без думи, без дрехи. Без дрехи, да. Без дрехи. Без думи, да. Не е имало проблем, а без дрехи го преместиха. Еби то малко провокативно заглавието, но пък беше... А, що провокативно, като са жените без дрехи, какво да го кажеш? Какво да направим? Това е факт, то за това става въпрос. И това няма нищо обидно. Въпросът е, че тук гледните точки у нас, така както сме прозападно настроени, винаги си остават на изток от Виена. В един момент. И ти казват, ма как? Децата гледат такива неща. Какво прави твоето дете в 23:30 пред телевизора, те питам аз. Първо. Трябва да е отдавна легнал. Какво прави твоето дете там? Ти що не си го прибрал? Ти що не си му обяснил? Имал съм такива въпроси, между другото, ти кажа на участие на живо. Защото в късните часове си позволявам да използвам по-свободен език, да кажем. Колко добре го каза. Благодаря ти. Да. Един по-свободен език, защото аудиторията е по-свободна и общо взето това е целта на шоуто. Да. И си, идват някакви хора, имал съм такива случаи, даже наскоро в Стара Загора, идва някакъв мъж, казва, много хубаво, господин Кафариш, не може така си, вие тук употребявате. Аз сега какво да му обясна на това дете, то двам ходи. Викам, извинявай, че колко часа? 1:20 и вътре се пуши. Но ща ли това? Отговоря. Да. Но какво прави това дете тук? Би, то е с мене. Викам, обяснявай ти тогава. Какво ти кажа? Да, това е една нормална държава. Ще дойде някой да контролиш, ще ти изхвърлиш директно с детето, ще го вида всичко това. Какво правиш тук? Не, ти си виновен. Да, аз съм виновен, да. Винаги трябва някой друг да е виновен. Да, ти си виновен. Защото... Да, мале да му се не знае. Принцип. Знаеш, аз също съм го срещал, нали, в моята, там, в моята сфера с музиката, с рапа, защото рапарите по-свободен език. Окей, аз не съм, да кажем, от тия, които са баш то свободния език. Изпазвам някакви норми, защото просто пък не го използвам в речника си. Но ме дразни, като тръгнат и почнат да ми обясняват, че трябва едва ли не аз да съм техния възпитателен орган. И аз си викам, сега бе, вие ако сте опрели до мен, аз да ви възпитавам децата. Викам, не мислиш, че е малко късно да разговаряме. Малко си го загазил вече. Ако трябва, аз ти възпитавам децата. Тогава, когато кеча го преместиха, ме ми става много трудно да го гледам тогава. Защото, както викаш ти, не може, аз заспивах преди шоуто на Слави, имаше времето, аз на времето вече бех чал и карах баба ми или някой да ме буди след шоуто на Слави да гледам кеча, което беше невъзможно да ме събудиш, аз съм вече заспал 2 часа и сега го пропусках и както и ден много се дразнах и като го спреха заради това нещо, аз си викам, мамата, не ме възпитава мене кеча, аз си го гледам заради театъра, заради... повече заради сюжетните линии, защото всички бехме наясно, че това не е бой, но сюжетните линии беха готини. Закамванията, тия игри и това нещо, виж как се прехвърли в всяка, може би, точка тук в България, да ти кажеш и в театъра, и в кино, и в, в всичко. По-малко, но да, да, така е. Така е, прав си. Кажи ми, подкрепям. Кажи ми, първо, ти откъде си? В смисъл? Ти съм родом. Родом. От Пловдив, майна. Пловдив, майна, тепетата, под тепетата. Вече ми е малко неудобно да казвам, че съм от Пловдив. Много се гордея, че съм оттам. Просто на практика 82-а година съм се изнесъл и... Много отдавна, да. Да, преди известно време, да. Да. Слушал съм. Къде сте живяли там? Аз съм живял в Пловдив малко, 2 години. Аз повечко. Със сигурност. Живеехме в една къща. Си спомням. Това е в горе-долу по тия години. Бях много малък. И бях малко такова едно бесничко. Какво диво дете ли беше? И чак диво не, но не особено изпълнително. Имал съм собствени гледни точки. Си спомням, че баба ми светла памет, защото тя ме пазеше през деня.
Да. Преди почна да хода там на някакви детски градини за бабачки, не знам си какви истории. А жената в чудо се беше видяла и ме вързваше с едно въже. Къде е чудо? През кръста. Защото иначе бягам навънка на улица. И заминаваш? И отивам някъде, пък не е сигурно дали ще намеря пътя на обрат. И ме връзваше през кръста и въжето измерено така, че да стигне до вратата. Само до там. Улицата, и е точно като куче, нататък не мога да излезеш. И си спомням, един път беше пролетно време, в двора имаше много кукичета. Да. И минат едно момче и едно момиче. Явно е било въпрос на любов, ама от де знам, като по-големи. И като момченце, какви хубави кукичета има. Да. Да. А, ма ще ни дадеш ли малко? Увръщах цялата градина и изнесах всичко. Баби ще ще поудеш. Тя ще каже, бабите много обичат. Заповядайте. Събрали си. Ама не си бил с сезала тук. С сезала, с сезала. Ти стигаш, ти стигаш до вратата, ти стигаш до вратата, те ги пиват. Да, още не. Питка и бъде готов. Не. Как? Не, какво ли? Значи си бил... Значи си бил Ларш. Абе, викаха му вагабонт по това време. И Ларш? Си бил и вагабонт. Виж как, името ти, Робин, това може би е легенда, не знам дали е истина. Има ли нещо общо с Робин от Мечпух? Да, има. Освен това, че звучат по един и същи начин, наистина ли вашите, има ли са такова намерение да те кръстят? Така заради... Така са стигнали до консенсус, както е модерно сега се казва. А майка ми заради Кристофър Робин от Мечпух, дето държал меченцето за петичката му, се дрънкала дълъчката по столбичката му, слиза надолу. А пък татко заради има една книга на Ерих Мария Ремарк, Трима другари, там има един герой Роби. А, така. И понеже един е Роби, другия е Робин, идеално. И станало на Робин. И наистина така си. Да. И виж, виж, ако баба ти не те беше вързала, съм сигурен, че ще идиш в гората и да намериш Мечопух. Ми, да. Как си отива? Или да стана състезател, защото или... другия герой е автомобилен състезател. Автомобилен. Да. Е, да, не, ама, виж, като... Абе, казва, че като дете си приличал на Робин. На кой Робин? На Кристофър Робин. Е, аз не знам точно как изглежда. Не знам, аз не знам, защото и затова да питам такова, с такова очудване. Да. Де да знам, да. Той, той е рисуван, той мога да изглежда с всякакъв да гигант. Както си искаш, всъщност, да. Пука на него. А, като малък, чел ли си тази книжка? Но като малък, не питам. И след като съм почнал да чета, да. Интересно ли ти беше? Има също име като тебе. Ами... Има история с това. По-скоро ми бяха интересни разни простотики с мазане, крадали на... А ти не, така, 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 беше, но, какво дете си бил? Не, но добро дете бях, много добро. Е, сега правил съм някакви глупости, но добро дете сега. В кой квартал сте жили в Пловдив? Ако е било... Център, съвсем. Да. Аре, бе. Да. Ти навсекъде на центъра. Да, горе, ме викаш тук на центъра, тук на центъра. Да, да, да. Там в къща сигурно? Е, бе, тя къщата оцеля до към 68-ма, примерно нещо. И замина и след това, след това... билдинг или оп, на четвъртия етаж и готово. Да. Вече се зала не върши работа. Не, вече, е, бе, вече бе проблем. Кога идваш в София? Като завърших. Там си завършил. Там а, какво си завършил? Обикновена гимназия или някакви профилирани? Френска. Френска. Естествено, френска. Естествено. Доколкото знам, френския език е силно заложен във вашата фамилия. Ами, да. А защо така се е получило? Не знам, не мога да ти кажа. Е, всъщност, глупости говоря, как да не знам. Да, бе, викам, аз приемам, че за кого питаме, бати. Аз съм от католическо семейство. Съм католик. Да. Знаете, че в България има католически общности, особено в Пловдив, Раковски, горе към Руси. И там по принцип има в Пловдив е съществувало много години до малко след 9 септември един католически колеж френски. Баба ми е била цял живот преподавател там. По, да, изключително интересна дисциплина, граматика. Голяма. Граматика? Това е кошмар. Тя, тя до смъртта си смяташе, че най-интересното френски език е да учиш френска граматика. Това е тотален кошмар. Ти не можеш да представиш за какво става. Просто никой не е в състояние да научи. Мисля, това е единственият, дето я знае. Дето там са толкова буквите не се четат деца. Не, то не ти устави. Това е фонетика. Ти устави това. Не, не става въпрос за... Става въпрос за примерно 28 времена глаголни. Не. Говори 28 времена, братко. Те аз не знам френския. Аз знам. 28.
Но не, не само това. И тя много така, много настоятелно и още като мъничък, още преди да почна да ходя на училище, да. Влезох в една френска така забавачка детска градина, защото колежа отдавна беше дал фира, че бил проводник на западна агентура. Ех, ти е, това още 40-те години край. И отидох да уча при една нейна ученичка. Тя ученичка да. Беше баба вече. Забавачка. Да. И онази женица, милата, и тя ме натискаше, че много срам от баба ми да не излезе, че баш нейният внук и най-простия, най-тъпия, дето не... И затова натискаха. И така, с френския от тога. От как се помня? От как се помня? Първо научих латинската азбука, после българската. Кажи, бе, човек. Но така, да, така стана. Ей, ти, значи, реално ти си влизаш в училище там, в френската, по някакъв изключително естествен път е това. Абе, не, или да, аз не съм изключени. Това беше една година, в която правиха едни изравнявания, имаше някакви, някакви системи пак на тогашното Министерство на родната клас, по света. Нещо такова. И създадоха един клас за хора, които, за ученици, които знаят френски. Тоест, прескачаш подготвашкия. Тоест, трябва да си на ниво над подготвителния. И всичките съученици, които влязохме тогава, то си беше с изпит това нещо. Всичките, които влязохме, всичките бяхме горе-долу на такова ниво. Кой е малко повече, кой е малко по-малко, но хора, които... Да, очевидно се имаше деца, които се бяха... Нали, тогава пътуваха разни семейства, работеха по френско говорящи държави, Алжир, Тунис и така. Да. И като се преберат децата, имаше ученици, ученички. Какъв ученик беше? Вървеше ли ти училище? О, как? Верно. Съм 6-0-0. 6-0-0? Къде отиваш ти? Ама средното. Средно и вишто? И вишто, после ти записваш юридически факултет. Не. Там не съм 6-0-0, да, смени интернет. А ти защо? А защо избираш тази посока? Коя? Защо тръгваш от френското, отиваш в климатохски, в юридически? Защото от разни филми и работи ми искам да знаеш само, че сега ми се струва странно. Тогава сигурно ти е било естествен път. Нищо естествено нямаш. Просто исках да... Много ми се... От филмите така ми изглеждаше някакси, толкова ми била къла. Че е така, нали, понеже бях сигурен, че няма смисъл да кандидатствам в тогашния вид и сега. Верно, си бил сигурен с такова. Да. Не мога влезеш, беше нещо страшно. То не е като сега куцкьорови са, като става актьор. И тогава, викам там, да не мога вляза, пък и нашите щеха побеснеят. Ема и мал си жалът. За кое? Да влезнеш. Къде? Ми да се занимаваш с театър, кино, с такива. Чакай, бе, говорим за юридическия факултет. Е, после, но за надписи и може. И си представях, че като стана адвокат. А, така? И така ще излизам пред залата и ще разправя ни работи. Така, то в България не е така системата. Всъщност у нас не е така работа. А ти си го представил като по филмите? Еми да, по филмите, дето и жага. Да, разбрах. Продължих да мисля тъпоти, защото като влязах в юридическия факултет, веднага взех да мисля как се измъкна, защото видях, че не е така работа. Това не ма стана. Не се измъкна нещо, да измисля нещо друго, да се занимавам с някаква работа, да ме пратят навънка някакъв международен юрист. Такъв. Само че с това потекло католическо, без партийни членове, с дедо Елша Мари от Народния съд, викам няма да стане. Викам се, че науча нещо, дето е много специфично. И само така мога да се оправи. Се записах, имаше едни курсове по унгарски плюс западен език. Аз естествено записах унгарски с френски и нищо не стана, защото трябваше да има минимум 6 души записани, ние бяхме двама. Нема желаеш. Никой не ще учи унгарско. Кой иска унгарски? В крайна сметка учи ли го? Нищо. Но скатах по един семестър, общо взето се водеше чучева и накрая закриха групата и това беше. И до в крайна сметка обаче решаваш, че ще трябва да идиш в Вид. Е, аз почнах да играя в университета още от влизането си. Разкажи ли за тази ситуация. Как се подготвяш за това, за изпитите? За Витис? За Витис. Да. Как се подготвяш за това нещо? В университета имаше и си има и до ден днешен една театрална формация. Тя е днес как и модерна се казва, полупрофесионална. Това е любителска формация, но водена от професионалисти, от истински актьори и режисьори. Това бяха Явор Спасов, Стефан Делев. Да, готини хора. Разни. И играехме всяка година, се поставяше нещо, което си играеш. Не като сегашните любителски постановки, да го изиграеш веднъж
И дошли там приятели, мама, татко, леле, чичо, да. Пляс, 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 пляс. Не, играе си, поставя си и си играе. В студентския театър си играе един сезон. Може да. Два. Да. Имаше си фестивали и така нататък. И още първата година участвах, извадих страшен късмет. Явно Спасов поставяше, пак с кандидатстване, поставяше една пиеса по книга на един автор, Улем Голман, Златния храм, която на мен беше настолна. Просто това беше шестица от тотото. Да, на няколко пъти са ми се случвали такива неща в живота. Шестица от тотото. Той поставя това. Аз се вявам на кастинг. Ти познаваш ли произведението? Аз го гам на Изус. Той каже, да, и така, да, факт. И спечелих тогава националната награда. Там, едни дипломи, едни медали. Казаха, ако... Тоест, можеш да не се явяваш на първи кръг във Витис. Дрън, ти първи кръг, ако не му миниш, значи ти забрави. Да. Да, аз не отидох. Тогава не кандидатствах, Шубе ме беше. А още. То само за една година ли е това? Да, за настоящата година. Да. Следващата година... Ето, какво си се сплашил? Че няма ти очевидно си се справил много добре, щом си взел и грамота и... Абе, говорим за 80-те години, човек. Подценил си го. Ма кой какво да го подценявам? То не се влиза така в тия институти. А как? Добре, разкажи ми защо. Аз не знам, не е било по мое време. Е, що не искаш да кажи ми? Като не е било по мое време, не знам как е. Ами, да. Защото това беше единствената институция за възпитаване на кадри за различните видове театър, за кино забрави въобще. Имаше твърде много протекции по най-различни линии към определени хора. Тоест, не че трябва си некадърн из протекции, за да влезеш вътре, но си трябват протекции. Не става така. Трудно беше, много. Но освен това, да. Конкуренцията беше жестока. Аз, когато отивах да кандидатствам, бяхме 3000 души. Това е чудовищно нещо. Сега не е така. Както и да е, защо не искаш да говориш за тия? Еми, защото... Аз не ги знам. Това време е отминало и се надяваме, че няма да се върне в този му вид. Продължаваме се надяваме, ма някой трябва да разкаже. Две думи ми беше, не очаквах, че без никакви протекции, служители, прости лекари, плодивчани, ще вляза да... Някой ще ме вкара в... Един клас е 20 души макс във Витис. Да. Той има два класа. И 3000 човека, които чакат. Мъже. Не 3000 човека, 3000 души мъже. И как точно аз ще бъда между тия 10 мъже, дето ще влязат в този клас тая година? Изключено това. И нямаш протекции. И нямаш протекции, някой ти удари едно рамо. И не исках. Просто не исках да правя глупости. Следващата година обаче хвърлих много усилия в следващата постановка. Стефан Делев я правеше тогава. Тя обаче не взе първа награда, едно на ръка. И трябва да се явиш на първи кръг. Второ, не, аз не съм кандидатствал тогава. Второ, така ти кажа нещо, правото нещо взе да ми закъсва малко. Да. Поискарах някакви оценки, но не беше 6-0 определено. Да, да. Останаха едни работи за поправка, също за на есен. Да, работа с юридическото образование взе да върви долу. Закучи се. И... Тогава вика, мамо, стара, и сега отивам, кандидатствам, ако па нещо стане, влизам. Ако не влиза, ще го мисля на септември. Защото тогава изпитите за Витис бяха по-късно. След, не бяха по едно и също време с другите вузове. Отивах да. Кандидатствам, влязах трети. С какво кандидатства? Какъв смисъл? Нали, да, не се ли прави нещо? Се, да. Спомнеш ли си правят се, тогава Стефан и Явор ме викаха, ма сега аз дали ще влезеш, ти най-вероятно ще влезеш, но после какво ще правиш? И кандидатствах с един монолог от, аз си го бях сглобил от Римска баня на Стратиев, това е един автор, който, пред който аз винаги съм се прекланял. И още нещо имах, позабрал съм малко. Е, нормално. Но е това си спомня, защото това ме накараха да... Това исках от мен, някакви пех, някакви народни песни. Ти имаше си списък с неща, които трябва да се правят. И в крайна сметка те взимат в кой клас? В професор Кабакчиев приемаше тогава. Любомир Кабакчиев приемаше клас. И човека като прие класа почина. И ни пое професор Люцканов, който по това време... това е бащата на Владо Люцканов. Да.
който по това време вече се занимаваше само с режисьори, ама поради липса на друг професор, това прие класа и така. Ете, приятно ли ти беше там? Въпреки, че са ти казали как ще го изкараш. Не, не как ще го изкарам, какво ще правя след това? Ще те, да. А, след като го завършиш даже? Завърша, какво ще правя? Защото там вече тази история с протекциите ставаше страшна. Верно. Е, да. Как ти беше обаче следва? За разпределение, бе, човек, не като завършиш, което и да завършиш, няма значение. Къде ти кажат, там отиваш и това е. Само че аз като завърших... Какво стана? Чакай, кажи ми как ти е минало следването? Следването ми е много добре, да. Защото беше много, много хубаво, много... Страшно много неща. Абе, по-добре научих. Е било от за адвокат. Да. Непоприятно ти е било. Хубав клас бяхме. Това е някакъв клас, който, от който много... Към днешна дата много известни лица се пръкнахме. Всичките бяхме в един клас. Еми, ето, значи, има какво да се прави след това. Хубав клас беше. Добре, кажи ти завършваш разпределение. И завършваш. Еми, няма разпределение, защото настъпиха ини смутни времена в страната. Човек, ти, много ти върви иначе. 89-та. Аз първо се бях притеснил как ще завърша, защото имаше едни дисциплини. Какво беше? Научен комунизъм, диамат, исторически материализъм и така нататък. Е, не можеш, трябва, ако не го вземеш, това не е политически изпит. Ако не го вземеш, не можеш да се дипломираш. И аз точно се чудех как ще го взем, защото си бях прехвърлял оценките от университета и 4 години не бях стъпвал, 3, т.е. на такива работи, като отидох на 2 лекции по научен комунизъм, викам... Научен това. Комунизъм? Да, бе, има така, така наука има. Ше. и викам, аз това тук изгорех. Аз не разбирам толкова ми говори, разбираш. Да. Той човек и без това стои с лош поглед, вглъбен, ти говори едни неща, ти не разбираш за какво става въпрос. И иначе колегите после... видят половината бяха потъпи от мене, гледат по-разбират от мене, викам, че аз съм много зле с материала, не знам какво ще правим. И в това време, да. Опа, станаха разни събития. Първото нещо, което махнаха от всички учебни програми на всички вузове, беше научен комунизъм. А, е така. Викам, разгиле. Ти, в сметка, не... До края на годината политически изпит отпадна. Браво. Като условия за дипломиране. Мен до тогава не ме пускаха да излизам в западни държави. Завърших. И? Пратиха ме на един голям и до ден днешен световен театрален фестивал в Авиньон и не се върнах. Там ли остана? Да. Замини там. Да. И ти с френски, ти там си дома? Не. Що? Нали добре с френски? Аз съм добре, ама тълко от това. Знаеш колко хора говорят добре английски. Да, добре ли са в Англия, добре ли са в Щатите? Така. И добре, фактически какво се е случило? Ти отиваш? Ми случи се. Отиваш какво става? Видиш, стояхме по фестивала, намерих си там някакви неща да правя от фестивала. Бегахме с студентски билети, въпреки че не бях студент вече до Париж. Тогава не бяха толкова строги контролите. Ти в Париж, помогнаха ми едни хорица. Приютихаме, намерих си някакви неща да се показвам 2-3-4-5 пъти. А работа? Платихме. Да, защото тогава беше много модерно такива неравноделни ритми, някакви такива танци? Работи. Танци точно не, ама някакви пластики, нещо при пластики. Те французите са любопитни за такива неща. И ти какво си правил? Какво е това? Аз не го разбирам. Помогна ми един приятел с един запис на тупани пъти, играеш нещо. И пълно е с такива представления. Сега ти се чепатиш нещо, правиш някакви значи творчески инвенции. Да. И като перформанс и сега е модерно перформанс. Да, нали знаеш коя е разлика между перформанс и... И кое? Инсталация. Много са разликите между перформанс и инсталация. Много ще обясна. Добре. Тук слагате ли червени точки? Вече не слагаме, бил момента. А, добре. Разбър. Подсказвам така, фирма. Така, отидох в Париж и този сладур, дето ме беше взел там, беше помогнал. Да. Мина някакво време. Викам, много ти благодаря, много готино беше всичко. Всичко добро ти желая. Викам, що? Нали ме харесваш? Той къде аз те харесвам, а това ние не му държим една и съща програма тук. Приключи постановка. Викам, нали върви? Той какво като върви? Айде бе, ти е върви. Ще сложим друго. Викам, как ще дориш? Слушаш друг? Нали аз съм... Нали върви, бе, какво искаш? Вика, той нали има и други хора, бе. Вика, ти какво? Това вика да не е...
Ще като е така, ние ги сменяме нещата. Ме аз къде да отивам? Тук ми където искаш иди. Че ние сме свободна страна. Супер спокоено. Ще да ти напиша препорък. Боже майка. Да, да писа нещо, нещо, където и да отида, такъв си ти, аз съм от България, ма, чак сега, имаш ли тук... Неразноделни рипи стъпан. Не, да разрешително, тук нещо ще избавя. Значи извади, па ще говорим. И почнаха един черни облаци да събират, викам, да. Тая работа не е. Ма това много бързо става. Това става за месец. Ти тъмън си решил и... да останеш. Аз реших, че мере пътя ми, вече да. Предначертан тук. Ставам си парижанин от всеки, не е точно така работа. Да ти очевидно, кажа. Очевидно не. Тогава направих 2-3 глупости, едното беше, че отидох в Комеди Франсез, това е тяхния народен театър. Така. Много любезно ме приеха хората, викам, аз съм актьор. Отиде от България. Това ли? Кое? С препоръката, постановката. Не. А, добре. Така не, имам диплома. Идам, аз съм актьор. България, вика, много хубаво. И какво? Викам, идвам, защото аз съм пълен отличник. В смисъл, парфе съм, идеално съм завършил там. Да. България, и, да, и идвам, защото викам си, сега при вас ще е по, дали, по свободен пазар и в Комеди Франсез ще чувствам много добре. Викам, какво да правиш в Комеди Франсез? Да играе. Тега, ама искате да се запишете, ние правим курсове. Викам, бе, какви курсове? Искам да... да играят. Ама, като не може така. Защото не може. Защото ние така не взимаме хора. Хъм, защото... как взима? Кой народен театър взима така хора, бе? Викам, че няма да... Виж сега, трябва да... Няма да стане смисъл. Ай, чао. Взимай тук препоръките и тия неща и където можеш. И минаха и тия опити. Едно второ бяхме с... Малко повече. И бяхме тогава, почти всеки ден се виждахме. Още един приятел остана с мен, също известен български актьор към днешна дата. И двамата... Сложихме на кантар нещата и решихме, че нямаме им чини или да ставаме пазачи на паркинги на входове и тръгваме по този път, защото и двамата бяхме добри актьори и сме и до ден днешен. И към си ходим. И скачихме на влакчето. Билетите половината бяха изгорели. Срока на... Да. Помогнаха ни хорица, дадоха ни по някой франк, защото ние, който изкарахме, го бяхме опукали. И на връщане слизаме, правим ни прехвърляния през едни гари, през едни раути и гледаме спирка Монако. В Монте Карло има гара, между другото. Гарата е горе на майната си, горе в хълмовете, но има гара. Повечето хора не знаят, защото както и в нашия случай, никой не слиза от влака, за да ходи в Монако. Няма такива хора. Да, аз съм ходил, не съм ходил с други. С влака, да. Никой не ходи с влак в Монако, но просто има една линия, която пътува отгоре от Ница към Генуа. Това е международна линия, но просто има една гара. Слизаме, викаме с Иван, след ще в Монако. Бати, да. Докато да. Добре, слизаме. Бум, слизаме. Никой няма. Гарата е по-малко от подуене. В смисъл, няма за какво. Лъсната като, какво ти кажа, като на някой баровец с апартамента. Ма... Е, там няма да е друго яче, да. Сваляме си раничките, заключваме ги в ние раути, тогава можеше. И както сме с срезаните дънки, с фанелки лакоста, произведени в Пловдив. Те са без крокодилче, но... Няма нищо, да. Лакост. И тръгваме, се разхождаме надолу и двамата. Били сме вече в Париж доста, да. В Авиньон, в Марсилия, в някакви други места. И вземи двамата с нея. Монако, дух света. Стрес, чудовище. Там за пръв път видях участъци от асфалта боядисани. Нали? Да. Направени. В различни цветове заради някакви си... Както е ужас. Почваме, слизаме надолу. Първото нещо, което виждаме, един магазин на Ламборджини. И там е така. И си гледа. И вие като пиленцата от Монако отпреде. Так. И стои една кака вътре. Хубаво. Като стюардеса с един бизнес костюм. Господа, заповядайте. Ние влизаме и аз мъдро стат. Ти с лакостата? Няма, то няма крокодил, че той имаше друго знак, че там. Да, както да. Да ги резахме с браснарски нощи. И да не си личи, че си едно крокодил, чето падна. Било, че пише роди, например, или нещо такова. И влизаме вътре и аз, за да успокоя жената, казвам, да. Вижте, да, ние само ще поразгледаме. Тя казва, ама аз не се съмнявам, заповядайте. Не ми е ясно, че е ясно, да. Да, и така. Поразгледате ламбурджините. После слезахме още по-надолу. Но някой е... Той е стан, до водата, да. Така. Слезахме още по-надолу. Видяхме още 2-3-5 неща. Викам на Иван, виж, ние направихме грешка.
Монте Карло се води друга държава. Да, така. Да не вземем да останем тук. Виждаме едно ченге. Те си ни хубави униформи и горе шапките са на едни квадратчета и ленти. Такива, да. Добър ден, добър ден. Той, господа, с кого мога да ви помогна. И ти какво му кажеш? Ние идваме от България. Так, да. С влак. Да. Ни си иска да останем тук. Той казва, имате нужда от хотел. Не. Не, хотел, не. Обаче, мислим да останем тук, защото ми харесва и мисля, че мога да бъдем полезни. Тук ние сме актьори. Да. Той какво аз какво мога да ви помогна? Да на опътите къде, защото ние всъщност ще бъдем икономически емигранти. Да. Така, не мога да стане. Викам, добре, политически емигранти. Айде, ще сме тогава. Така не и така не мога да стане. Нашата политика, ние не приемаме емигранти в Монте Карло. Викам, вижи, ние трябва да намерим някакъв начин. Той каме, няма да има начин. Начин е да си наемете хотел, апартамент или нещо такова. В Монако, глупости, да. Ако вие търсите нещо през префектурата, т.е. някаква протекция като невъзвръщенци, трябва да се обърнете към Франция. Най-близкият град е Ница. Лесно може да стигнете до Ница. Има автобуси, има виско да идвате с влак. Окей. Така, значи може да се върнете до Ница, тя е на 15 минути, вижте там в Ница, там има, ще се обърнете към жандармерията, префектурата, там си има лагери, определен начин, да. Няма го направим, това е изгъснация. А викам, това точно няма да го направим, викам, вижте сега, господа, хубаво е да го направите, защото не е желателно да оставате тук, ако нямате хотел или настаняване. И ако аз или моите колеги се срещнем в край на денонощието днес отново, ви казвам, че тази среща ще бъде много неприятна, както за вас, така и за мен. Няма право там на спане по пейките. Ще ходим. Връщай се на гарата. А къде ви е багажа през това време? На гарата? Гората си. Заключен, да. Ние обикаляме си ни малки такива чантета, защото имаме сандвичи. Сме си направили разни работи. И то в Париж е цигания и до ден днешен е така. Има голяма атмосфера, но е като всички големи градове. Винаги има къде да седнеш, да си извадиш там водичка, сандвич, да го сдъвчиш. В Монте Карло не е точно така. Някакси не можеш да се шибнеш. В Париж не съм бил, но съм бил в Монте Карло и Монако и знам, че там е. И като ходихме до двореца и до музея на Жак Ив Кусто, като почнахме да слизаме през градинка, има една градинка, един парк така на носа над пристанището и над плажа, и към тук някъде се ушумолим около дърветата да ядем, ще на другите места, при уния газари с Rolls-Royce, това е абсурд, това ще на приберат. И търсим и намираме една много усамотена градинка, ма така с една панорама към морето и няма никой, направена си ние алпинеончета и ни пинизи, няма никой. Викам, пич, сядаме. Вади. Някакви консерви, някакви. И пристига една леля, направена като от филм, с прическата, с всичкото, с перука ли беше с прическа, но така, тук са много кученци. Погледна малко, така не са смихнати. Пръднали деца, вика. Да. И малко така да настрани да си ядем нещата. Те отиде с кученцето, направи едно кръгче. Кученцето се изака. Изпишка се, оказа се, че това е кучешката туалетна на парка под двореца. Ама на нас не изглеждаше като някакво вип място, защото така беше направено. И гледка, и поддръжка, и изобщо, да. И така. Да. За кучетата, да. Изявахте си нещата без никой да има проблем с това, нали? Направихме и на лелята един перформанс. Обещая ти кажа. Значи, за разликата между перформанс и инсталация, искаш да кажеш. Инсталация е да се изсереш у вас на двора или в центъра на хола и да извикаш съседите да го разгледат. Да го разгледат, да, това е инсталация. А перформанс е първо викаш съседите, след това клякаш през тях и се изсереш. Ето това. Ето това. Перформанс. Така че направихме един перформанс там. Да.
И какво кажете се вие, на влака се прибирате в България? Еми, качихме се докъдето успяхме, защото там с италианците по-се разбираш. Ти италиански ли? Тогава слабо, но сега, сега по-добре. До Белград някак си се оправихме, оттам нататък стана страшно, защото нищо не вали, но сърбите не ги признат и са прави хората. Те билети изгорели и накрая стигнахме до Ниш. От Ниш на стоп. Да. И след това от Димитровград пеша. До София. До София. И като стигаме на границата, понеже тогава все пак важаха едни други закони, да, като стигаме на границата, гледаме на границата някакво стълпотворение, в смисъл не е опашки, а некви хора, основно по-тъмнокожи, ход като откачени от едната до другата страна. Ма не е така. На границата, на границата между България и Сърбия. Пренасват цигари тия. Пренасват некви бутонци. Въпрос е, че движението е както по Витушка. Да, за такова нещо става въпрос. И няма бариери, няма нищо. Какво става, бе? И отиваме на границата, лепната една табела там вече, дето е българската част, да? Стачка. Те са в стачка. Гранична полиция и митници. И тия си просто... И всичко е вдигнато и нашите хора влачат ини работи с сини турби. Точно така. В двете посоки. И няма. Бизнес. Да, бизнеса кипи. Стачка. А на нас са ни изтекли, тогава имаше едно понятие изходни визи. Вече няма такова нещо. Разгера. На нас са ни изтекли изходните визи, и френските и всичко. Значи добре, че не работят. И тън, ние сме честни момчета. И отивам и хлопам на една врата и един, като он е понаучен комунизъм. Стои така. Хубе! Ние, защото ние сега се прибираме от Франция с колегата и ние... Колко вълно от тази работа ме? Защото нали с паспортите тук с... Удари по един печат нещо. Ти не виж какво пиш там, бе? Не ме интересува. Хой където искаш. Ако искаш излизи, ако искаш излизи. Няма. Не работим. Добре. Държава. Се прибрахме. И пъща. Браво. Не, те рейсовете си работиха. И добре, да, в крайна сметка, вие после не ви ли се прискало да има разпределение? Защото как си намерихте театър? Как започнахте работа? Е, намерих. Имате. Къде си започна работа? В София. Вече е ясно. Център, сигурно. В частен театър. В частен театър. Да. Един от първите частни театри. Абе, знам, че... Идол, или айде идол, не знам дали тази дума да използвам, ама много си харесвал Парцалев. Да. И си играл в неговата последна постановка, така ли? Не, постановката е на Здравко Митков, т.е. на професор Здравко. Тази, която той искам Митков, да кажа, че е играл. Днешна дата Здравко Митков беше асистент на Люцкалов. Това е една постановка по текст на Мирон Иванов в сатиричния театър. И част от класа ни взеха за борчета, храсчета, там, нали, се сещаш отзад, ама все пак. Парцалев. Все пак. Парцалев, Стоянка Мутафова, Калоянчев, Колю Анастасов. Нас не бяха сложили в една гримьорна с... първо с Никола Анастасов, после с Слабаков, ама с Андрей Бащанов. Да. Това са... И добре, ти си харесвал него повече от другите? Не, или... защо? Защото така разказват из интернет, деца вика. Не знам дали е вярно и затова си тук при мен да те питам. Всички, как него? Не, него, всички. Да, защото и Мутафова, Калоянчев, изобщо са... заповори. Просто съм имал щастието да контактувам с този човек, да си говоря с този човек. Малиш, ми разкажеш нещо за него. Еми, това е една от нещата. Да. В театрите винаги е било забранено пушенето на сцена. Винаги. Да, така е, да. И тогава, когато цигарите бяха приоритети, се пушеше навсякъде, пак е било забранено, защото е пожароопасно, наистина. Да. Дама. Дама, Парцалев. Пожароопасни, други не са. Парцалев пушеше Малборо и си пушеше. И си сядал зад колисите на един стол, кръстосва краката. Един висок пепелник и си павка. Рубинче, ела да пуши на Малбор. Как го имитираш? Как го имитираш? Ще му хъл, изфърлят със шутове. Кой? Викам пожарникар. Няма да посмее.
Да, пусни. Ама до мен ще пуши. Да, на него. Не мога да изпълнят и тебе не. Едно малко. Да, така беше. Тогава Слабаков си спомня една вечер, дойде. Вика, момчета, ще правим... Той беше тогава част от движението, екогласност. Вика, ще има едни демонстрации тук пред Кристал, пред театър на армията, с тенденция да се ходи после към мавзолея. Понеже ще чуете, ама ние ви препоръчваме да не идвате с нас. Вика, защото може да има неприятности. Тогава имаше там шамари работи, намеси на народната милиция. И наистина тогава не отидохме. Беше ни такова интересно, бурно време беше. Той то не е, още не е момента, не се недейте вие, защото ще изядете. Дебелия, да. А той готени бил, хора бяха. Мирен поход ли е бил това? От тук до мазолея, там? От тук, не, то не е поход. То беше... Това бяха първите, как да кажа, протест, свободни... Движение. Това беше след свалянето на... след промяната в кабинета, но всъщност след Тодор Живков дойде Петър Младенов. Не, не тези събития, които са се случили именно когато ние сме били във Франция. Ние като се върнахме в България, не знаехме, че има нов президент, да. Желю Желев, защото тогава нямаше интернет, нямаше такива комуникации. Не, разбира се, ама ако говориш по телефон, па ние нямахме пари за телефони. Така че... Да. Те други ни времена. Това, с техните добри и лоши страни. Да. Да. А киното, киното преди малко те чух, че го вметна в това, че тогава във Витис театър един, пък кино пък е тен. Тебе, кое ти е било повече на душа? Аз ти го казах в смисъл, че такива специалности, някакви тесно профилирани като днешните, дето актьорско майсторство за кино, актьорско майсторство за телевизия, актьорско майсторство за лев театър, за десен театър, такива работи нямаше. Да. И това е логично. Тоест, или си актьор, или не си актьор. Има специфики на начина на работа, ма няма как да станеш приличен актьор за каквото искаш, като не можеш да правиш и другото. Да, да си само тесто профилиран в това. Не може, да. Да. Ти можеш ли да работиш като радиоводещ? Но само конкретно за радиоводещ. Да. Тоест, все едно да завършиш курсове за подкаст, ама да не можеш да работиш като радиоводещ, защото... Защото е друго. Защото е друго, да. Микрофонът е малко по-зелен. Да, примерно. Да. Разбирате, така не може. Но днеска така е прието с тяща специализация. Така че киноактьорско майсторство нямаше. Имаше кино като предмет за учене, ама това е друго. Там се учат някакви... Тоест, част от образованието. Така че не мога да кажа кое ме било по... В край на краищата всички актьори, които са играли по ти било филми, актьорка, са ти било... хора, които знаят да играят на сцена. Иначе как ти се тя работа? Да, защото, не, защото сега в момента се говори, нали, а и преди е било така, че са различни като... Как се казва? Е, хубаво, има... Сцена, защото имаш имаше шофьорска книжка ти. Да? Да. Нали, значи има разлика каране на автоматики с ръчни скорости. Да. И така да, ако си един приличен шофьор, би трябвало да не спадеш в див ужас, като смениш един вид кола. Друг. Едното му ти е по-удобно, но това не означава, че не мога караш кола. Да. Да, за това става въпрос. Е, това искам да чуя. Искам да чуя такива прости обяснения, защото всичко е много сложно. Нещо, да. Се обяснява, и, както и така. Винаги мога да се измисли. От... Мога да се измисли 200 обяснения. Абе, има разлики, да. Има много разлики, но... Край на края, всичко е въпрос на професия. Викаш, при едно добро умение, веднага ще се климатизираш. При режисурата не е точно така. Но защо? Защото там вече се работиш с различни параметри. Mm-hmm. Що едното е сцена, визуализацията и представянето на финалния резултат е коренно различно от това на екрана. Да. При киното и при телевизията също има съществени разлики, защото в единия случай колкото и да е голям телевизор, стават все по-големи, а колкото и да е голям един телевизор, той ограничава ограничава усещанията. И би трябвало да се залага малко по-различен подхода. Ама пак са въпроси.
въпроси на... Сходни неща са и са... Сходни са, но да, специално за режисурата има като повече разлики. Като казвам телевизия, дай да говорим за това. Да, да, кажи ти сега, как влизаш в телевизията? Знам, че първото нещо, което започваш да правиш е в БНТ. Но истина ли така е? Оттам ли започваш? Да. От БНТ. Да. Как се случва така, че ти попадаш в БНТ? Кастинг или как се случва? Как отиваш там? Не мисля, че имаме от първото предаване нещо. Ако не бъркам. Спомнеш ли си го? Спомнеш ли как е станал? Да, много добре. Имаше тогава една така тенденция. Възникнаха едни идеи сред по-млади хора, че няма да е лошо да се направят едни по-разчупени истории в игри в БНТ с отбори и с публика. Гениална идея! Защото нямаше такива работи точно. Да. И как и ни срещу други ще бъде интерактивно. Отбора, да. И как стане и ще печелят и ни работи, па точки, па после се обръщат в парични награди. Нямаше такива неща. Да. И тогава един човек, с който се познахме, един Илиян, прегърна много здраво тази идея, за да я бута напред. Свързахме с един млад, енергичен прохождащ продуцент с екип млади хора около него. Значи това са... Ти ако видиш надписите финалните, защо се замая главата? Нико Тупарев, Митака Митовски, като асистент, естествено. И... Може си представиш сега. Росен, да, всички тия хора и правихме... Почнахме да правим това предаване, което между другото също се казваше без думи. Прилича нещо средно между игра на филми и разни и такива. Да, имаше и пряк двете години. Между двата такова във фронт, да. И събирахме разни отбори, изправяхме ги един срещу друг. А концепцията чия е била? Идеята? Идеята тръгна от Илиан и после всички заедно я доразвихме с Сашо Косев, с него. А ти преди да започнеш в телевизията, къде си бил? Как решаваш да се пробваш за телевизия? Не знам, така се случи. Така, от театъра ли? Не. От радио? От театъра си работех. В театъра, в началото беше много добре, после имаше много кризи финансови, както и сега. В страната парите ставаха все по-малко, трябваше отнека да се изкарват кинти. Почнах да работя паралелно в киното и в радиото. В киното, защото тогава имаше, както сега има много англофонски продукции в България, да. Тогава имаше доста френско-говорящи продукции, които идват тук заради, да, заради по-ниските цени. Ама аз участвал съм като актьор в повечето, ама разни дребни неща, но те нямаха френско говорящи хора, които да познават занаята. Ага. Защото с чист преводач е трудно. Тоест трябва някой, който познава терминологията на точно така, да, работата и търсеха, неистово търсеха хора за така и то това работа. Това е все едно от другото, дето викаш, че ти идва направо като една книга. Да, и тогава на практика, аз години наред общо взето не си бях ползвал езика, фанаха, сложиха ме на голяма звезда техна. Аз мисля, че съм преводач. Те дойдете на сърдита една жена, Жозе Дайон. И... Кой ми е асистент тук? Аз мълча, нищо не казвам, а то процент от борса. Ето, към аз не... И така, в дълбокото директно и се научаваш. На място. И... Как да стане? Научаваш, шеклаш. Оттам ли обаче идва интереса към телевизията? Или чисто не заради това, че не, нещата... Това е кинда, не, просто бях такива обстоятелства, че в радиото работих доста. И да знам, може би от едната медия към другата. И като направихте това нещо... Жена ми работиш в телевизията. А, ето, значи е имало нещо в телевизията. Тя не ми беше жена тогава, беше ми гадже, ама тя си е стар телевизионен кадър, истински. И като започнахте това да го правите в телевизията, как се чувстваше? Харесваш ли това нещо? То не се, това са записи, бе, човек. То това е при лайв, ти не го... Няма нищо различно нещо е. Еми различно, да, интересно. Защото доста актьори пък казват. О, много грешки имаш. Вижте, тук е по-малко тия неща, защото ние правим едни работи, мислим, че са много готини, че е така е много правилно, е така е много хубаво. После едни хора, дете, разбират малко повече. Да, бе, виж сега, това е тегаво, това е бавно, тук много приказвате, тук трябва да има повече действия, повече екшън. Сменете това, сменете това и се научаваш.
И вече оттам нататък, тогава след това се появи още една телевизия за няколко години. Имаше CNN излъчване на български, телевизия Триада, тук централа. И тя се редуваше с ТВ 5. Да, имаше ТВ 5, това е френски такъв канал. Пак новинарско генералистичен. Както и да редувах за 12 часа един ефир, на 12 часа други ефир. И почна да работи с тях, аз също, Дачко от Аламинут, също работихме, озвучавахме предавания на български език, предавания на CNN. Дитарите. И после от тази база всъщност се развиха програмни концепции, кандидатстване за лицензии, от тия хора, от този екип, дет бяхме в този първо от Бездуми. Направиха. Не от Бездуми. От Бездуми друг. За Триада. От Триада, да. Възникна BTV. Да, бяха Мариан Маринов и така. Да. И добре де, те в крайна сметка очевидно ти става доста интересно, щом започваш вече и концепции и такива неща да правиш. Определено, хареса ми. Да. Става ли ти страст по-голяма от театъра тогава по това време? То на практика от един момент нататък нямаше опция. Защото тази вид работа отнема ужасно много време и енергия. И няма как да продължиш с другото. Тоест, тия частните формации е доказано, че много трудно оцеляват. Те имат спорадични изяви. Говоря за театралните. Да, театралните, да. Трябва да влезеш в стабилен театър. Но влизането в стабилен театър изисква да се посветиш на него. А пък ти посветиш ли се на него, няма как да произведеш нещата в телевизията. Просто физически не е възможно. И ти си избрал телевизията? Е, да. Откъде ли е идеята за най-смешните животни на планета? Как? Това си ми беше да съм си го мечтал цял живот, бе. Човек си има мечти, трябва си ги гони. Разкажи ми, как си мечтал за такова нещо? Имаше едно нещо с Боб Сегет, още... Да, знам, в Америка, да. Това искам да правя. Ма как си го гледал? Къде си го намерил да го гледаш? Кое? То се излъчваше. Къде се излъчвало? По БНТ. А, не знаех, че се излъчва по БНТ. Излъчваше се 80-те години, се излъчваше по БНТ. Е, това откъде да знам аз. Да. Значи в крайна сметка си мера голям. Да. И какво и казваше такова предаване? И говорих с тогавашната шефка на BTV. Тя говори с Биг Боса, с Алан Парсънс. Да. Който към чека, няма ли такова нещо? Той му дошло, дюшиш. Как трябва това, ще го, това трябва да се направи. Так и го направи. А концепция държех ли да е по-различно от тази, която е американската, или пак е окей да е нещо подобно? Защото то е нещо подобно, не е същото. Да, подобно. Да. Ето винаги принципа на този тип предаване е един и същи. Да, сега отиват, купуват формата и го правят тук. Затова те питам за тогава, защото очевидно ти си го разписвал това нещо. Не, разписваш го на български, защото на практика целият номер на смешните животни беше в връзките и в анонсите и в коментарите отгоре, а не толкова в кадрите. Кадрите не са чак толкова уникални. Винаги има, има смешни неща, ама то... номер е какво, как ще го изтълкуваш това смешното, а не... Точно така, съгласен съм. Значи, като ти го пуснат като гол кадър, я мине, я не мине. Ако куче там пада водата. Да. Друго е като му направиш коментар. Да, трябва да правиш коментар в някаква посока и това е един от начините. Не, че сега съм го открил, това е един от начините. Това съм избрал. Имах си... Бързо се сдушихме с сценариста, с който и до ден днешен работим някакви неща. И така, ръководството тогавашното, изпълнителни, генерални и така нататък го одобриха, рейтинга му тръгна много добре. И то, кажи ми за идеята, първо, който ти направи декора, как вие ли си го направихте? А, или... не. Не, имаше хора, с които... Очевидно ти си им казал, искам си им телевизор, че да е като къщичка. Да, или... това с телевизорчето, да. Това за къщичката, това изникна по-късно. Преди не беше, преди беше па на една стойка, па по едно време беше между едни дървета. Те се променят декорите през годините. Това се пак стоял 13 години на ефир. Значи, кажи сега за тирантите. Кво? Робин Кафалиев с тирантите, Радко. Велико беше това. Това беше някъв... толкова емблематично... Так толкова беше емблематично, беше супер. Един човек, с който съвсем в началото, за кратко почнахме, подхвърли тази идея, защото и сега
от новите предавания, които тръгнаха, непознатите от тогава за българската публика, то ходи изпокъсан нарочно, другия ходи супер баровец нарочно, третия да. Трябва да измисли нещо. Да, пробваме с... червени тиранти. Да, пробваме с едни тиранти. И ху, въпреки че аз не ми стоят много добре тиранти, ами викам, че чопали, ще сложим едни тиранти. Сложи тиранти, има нещо по-шантало. Шантало, викам, дай па сложим една папионка. Да, тиранти с папионка, дали като... Не, забравих ми то и аз. Пиан гастарбайтер от второкласен американски. Има един американски филм. Такъв. Да. И се изпрасках така и... стана емблематично. И така, и го запазихме. Развихме. А вече като тръгна това по BTV, като имаше успехите, хората по улиците, как ти реагираха? Как ти казаха? Викаха ли ти... Както ти реагират на тебе. Но ми радваха се хората. Бе. А на тебе беше ли ти приятно, че имаш формат, който е... Беше ми странно. Много масов, защото изкара... Колко години е това? 13. 13 години. А, странно ми беше. Де. Това е безкрайно много. Най-много на тая работа. В някакъв етап от живота ми намазваше сина ми. Айде бе. Защото аз ходих с него. Имах, тогава поимах възможност да го изведа някъде. Той е мъничък. Да. По някакви площадки, по някакви... Ранотипът, той не е най-агресивното дете на планетата. И като съберат повече дечурлига, той не може да се вреди ни на парзалка, ни на люлка. Значи той и... не е бил със сезал на кръста? Като те. Не. Звъжето. Да, но и той не е от най-кротки. Та, научил един номер. Аз се да отстрани някъде, се дърпам да пуша, че пуша за добро или лошо. Он е отива при децата и като не мога да се оправи, вика, а пък там е Робин Кафалиев. И кажи честно, че така го прави. Те. Е там. Да, бе, да. Е там пуши. Ай, си ще лапи, деде. Йо, не си качи. Парзалката за него. Хитър е. Това е много хитро. Я ми кажи. Кажи ми за предаването за най-спешните животни на планетата. Откъде взимахте материали? Айде, сега има повечето, YouTube, има интернет. Ама, не може имаш така. Да, не, за това ти казвам. Как събираш? Правихме едни договори, т.е. телевизията ги правеше, за доставка. Има едни банки, така наречени. По-голямата част от договорите бяха през едни калифорнийски, след това канадски банки за любителски видеа. Защото всъщност, по смисъл на закона, особено кога става въпрос за национален ефир, тези видеа трябва да се излъчват със съгласието на или на човека, който е в кадър, или на този, който ги е заснел. Да. И тия работи се плащат. Да. Не така, права, но да. Към Гьоторе. И тези банки са с уредени права. Тоест, направили си чудовищния труд да съберат правилни материали, да ги групират по някакъв критерий на модули. Те са групирани на модули, примерно само кучета, само котки, само падания, само мокрене, само звуци, само... на някакъв принцип. Да. И купуваш ги тия материали и така. Иначе отделно ние почнахме, нали, събирахме материали от България. Първо тогава обема на нещата снимани с камера, защото с телефон не ставаше. Беше относително нисък, защото не всеки имаше камера вкъщи. Освен това, всеки си идва в къвто си искаш формат. Беше с едни касети. Вие имахте, изпращате ни ти пращаш, па после трябва върнеш касета, па това нещо трябва да се дигитализира. Страшна юргия, па на всичкото отгоре, честно казано, 3/4 от нещата не стават. Да. Това си ме смешно само за тех. Ми, да, защото виж колко смешно гледа моето куче. Ми, добре. Хем гледаш да не обидиш човека, защото той го прави с добро. Пипкава работа е. Много пипкаво и на практика от цяла година събиране може да събереш материал за две предавания. Е, не. Достатъчно наситени. Да. Защото това е ключа. Трябва да има динамика. Каквото и да правиш, трябва да има динамика. Трябва да има обем. Както забелязвате, голяма част от форматите, дори към днешна, да, ти тръгваш да правиш един формат. Ти каза сам, формати се купуват. Формата е предвиден за 12 епизода. Тук по икономически причини ти казвам, сега, ай, направете го 36, защото
повече реклами да има. И как да стане на 36? Да, той е, той е написан и е направен така, че в динамиката си да е 12 епизода. Но влачи се, влачи се, влачи се. И така, да. Ма това, си, това не е проблем за българина. Той е свикнал да гледа и българско кино, в което има кадър на Делва, 40 секунди, 50 секунди, после Пейка, а, после Облаците. Тук ние си обичаме всичко да върви много бавно. Трябва да има динамика. Не, ми по принцип, сега, зависи какво е, ма за такова нещо трябва да има динамика. Да. Това е шоу. М-м. Защо стана и хора? Първо, защо започна само с идеята за животни? Защото, защото първите неща, които взехме първите два сезона, бяха с животни. Тия модули, сега. Да, модулите да. Бяха, те бяха на базата на един колега, който отдавна не работи, един американец, който се занимаваше с, само с животински mm-hmm. закачки. И правеше, неговия номер беше, че той до някъде и нашия. Той, той във всяко действие на животинче вплиташе човешка гледна точка. Да, озвучаваш. Ако ти си, начин, да. Примерно, да знам, гладен, да. Се прибереш къщи, ядеш е така, гледаш някой се омазва някаква маймуна или кученце, да. Или нещо такова. Това са първите мемета са. И по-дългички са тия неща. Е, да. Не, не са като меметата, но да, пак да, има някаква така. И в един момент, викаш, трябва да влезнат и хората, защото реално смешни. Е, да, защото всъщност имаше и гледам, появяват се разни много готини неща. Има, с, има падания, прибиване, велики човек. Не само това, да. Мен това ми е много винаги смешно. Трябва, виж, за да има смях, като падне некой, му се смеш. Без значение дали е словесен или действен, без значение дали става въпрос за, да знам, за някой, който ти говори комедия монолог или за Роан Аткинсън, там мистер Бин, който да. Една дума не казва, трябва да има разминаване между намерение и резултат. Ти искаш сега ми шибнеш един шамар, присягаш се, аз се дърпам, ти удреш микрофона, той се баря това, пада долу, прави късо съединение и тук става пожар. И да. Това е смешка. Какво ще от Чарли Чаплин, дето неговите неща, това е. Това е основният принцип за постигане на смешен ефект. Стига да е достатъчно контрастно направен. Трябва да има разминаване между намерение и резултат. Да. Виж сега, днешно време в YouTube има много такива канали. И много успешни. Има, да. Да. Той ние си имаме канали. А не си се замислил за такова предаване, като това за най-спешни животни и хора? Защото аз си спомням, имаше един Рей Уилям Джонсон, Equals 3, скаше предаването. И той правеше точно това с клипчета от YouTube. Но след тебе. И когато го открих в YouTube и бях такъв, ей, ние това го имаме на български в BTV. Не съм много наясно как стоят нещата. Затова казах и в интрото, че ти си човек, който е направил първата YouTube продукция, просто бях в телевизията. Е, ба, говорим тук за България. Защото, да. Ма то нямаше YouTube, така че ти си го започнал и преди YouTube. И си е перфектно правен за YouTube. За радиото, 90 и някоя година, като почнах в радио, тогава имаше едно радио 99, после стана 99 контакт, после стана радио 1, това знаете го, то съществува и до днес. Да. Тогава, почнах това радио, по едно време един голем мераклия, рекламаджия и звукар, и страшна далавера уредих, сега от тук ще пуснат интернет. Викам, кой ще го правим това? Какво да го правим? Така, много неща мога се върши. Викам си, глупости. Ти може да работи това. Ми ще се научим. Викам, ти нормален ли стане? Да слагаме компютри тук. Малик, аз съм уредил компютър, бе. Ще сложим компютър, ще имаме интернет. И служиха го той интернет. Нищо. Ти не знаеш, ти не с кого се върнеш. Да то няма и никого от другата страна. Еми, още, взето беше голема мъка така с този интернет. Още в радиото това. Да, да, да. Е, няколко години по-късно не беше така вече. Разбира се, той бил да се разви. Да. Но да, да имаш интернет, пък отсреща да никой друг да няма, то за какво ти е? Еми, не, получаваш, може да получаваш информация, ма то първо ти, докато влезеш в нещо, 90%, а, 99%, то беше през дайлъп. Да, да, тоест, точно, да. Ти набираш тонално, то се срива, батко, чука ти една сметка, дето после идва оне дете сосник на радиото и викаш да. И ви скола всичките, щарите 6 седмици без пари. После търсили в интернет. Какво правите там и така нататък. Да, да, интернета за... Единствено да, по-бързо вървеше порното. Всичко останало не мога. Всичко самото. Не, не, интернет беше забавен. Беше много забавен в топ. Да, да, тогава беше. Помниш? И като влезеш в интернет и даваше заето като ти звънат, защото беше през ADSL.
Да, да. Да. Е, това вече телефон. Даже беше по късно. Да. Това телефон. Беше вече по така. Един левел нагоре. Да, това... Интернета, забавна работа. Ето, ти не си ли си замислил да направиш, да направите такова предаване в интернет, така или иначе, ти знаеш как се прави. И мога да направите хубаво, мога да направиш и на френски. Мисля, преди години, виж, човек не може да прави всичко. Не, не може, просто Защото ти правиш много неща. Тайна, е, така да е. Не ти ли интересен интернета в тази посока? Не, интересен ми е. Напротив, ние с... Пачов! Оп, гледай го. Стечи го, беватко. Сме тръгнали в една посока, дай Боже да е успешна, но така или иначе ти знаеш, т.е. за всички е ясно, че хубаво нещо бяха животите, хубаво нещо беше бездрехи, форбояри, така. Кажи ми за бездрехи, хайде, кажи ми за бездрехи. Защо? Ама, в крайна края ще не занимаваме с кетчове и... Знам, че има много хора, които вече са тръгнали в тая посока, но ние продължаваме да работим в тия посоки добре. Значи, без думи, BTV беше като скрита камера. Той без дрехи е скрита камера. Да, после. После, да. После беше без дрехи, скрита да. Камера, с една дама го водеше, прости, не си спомням. Това е минут, да. Така ли? Това е Таня Кожухарова, това е минут, да. А, верно бе. Еми, верно е. Да. Е, ма сега като ми покажеш, се сещам, а иначе... Да. И как е даде тази концепция на телевизията? Какво ти казаха? Ей, супер, айде. Или какво? Чакай. Ако трябва да съм честен, беше обратното. Беше Алвард Парсънс. Така? Алан Парсънс. Дойде, Парсън, пардон. Другия друг. Другия се върна от един пазар в Кан и вика, абе, намерил съм едно нещо за Робин. Айде, бе. Вика, това е само за него, защото тогава правихме без думи. Без думи, да. Беше... Но и вече имаше и други скрити камери, не беше само това. И Маги правеше неща и така нататък. Да, даже и Коко Трендафилов. И Коко, да. Коко имаше много сполучени работа. Коко много хубави работа, между другото. Да. Имаше и много шантави, но и много хубави. И там малко такова, да. Юка намира съм едно нещо за Робин. Вижте там с закона как ще го правим, иначе... Той си го хареса, иска да се направи. Имаше концепция за без думи. Да. Това. И той донесе връзката с той украино-канадец. Така ли? Той ги снимаше тия работи. И вижте, сключи телевизията, сключи договор и ми го възложи. Просто защото аз тогава бях, аз бях човека, който се занимаваше много години в тая телевизия с този тип шоу-програми, смешки, пустоти да. И така нататък. Да. Просто всеки си е... И той си вика, вижте, аз имам продуцент за такива неща. А ето го. Так. То ти е продуцент, той е някой, който да ти продуцент е телевизията, някой, който да ти го... Факто изпълнителен се едно. Да, изпълнителен продуцент, някой да го осъществи. С минимум усилия и така. И така да, дойде. Аз си викам, ако това го е написал. И първите го е, епизоди да. Дойдоха от Канада, след това в Канада това го спряха. Не защо, не заради проблеми с излъчването, а заради проблеми с заснемането, заради закона за дребното хулиганство, защото... Е, да, той имаше такива ситуации. Защото, е, така де, то, ма то за да имаш аж, т.е. сега ти ако отидеш на бензиностанцията и тръгнете си по някой една чисто гола да, мадама е и си извади от някой вложките си извади това за ти сипваш, и, общо взето ще се да. Ще шарди също. Общо взето това е изненадата. Да, да не, ма това е по закон за дребно хулиганство. Да. Е, да. Хулиганство. Да. И затова човека за известно време нямаше материали, след което откри държава, в която такъв закон няма. Това е Украйна. И, то, и той по неговата държава. Там, да. Да, да. Гликво нещо. И ги изпонаснеха там. И доста години вървя, просто и с много, много рентабилно предаване, с доста високи рейтинги. Нямаше как да се излъчва в по-ранни часове, естествено. Взехте и... мястото на кеча. И то няма връзка едното с другото, просто да, така. Да, да. Така а Ламинут как се появи? И Ламинут вече си е наша идея. Си е наша идея. Искахме да правим комбинации от скетчове. В България имаше много бегли опити с... И те не бяха точно в тая посока. Тутурутка се опитаха да правят някакви неща и така нататък. Трябваше да се направи професионално, с сериозна инвестиция като initial cost, защото наистина сериозно. И блъскахме може би 6 месеца, за да направим 5 скетча.
и да ги навържим в... За пилотка ли бе? Да, да ги навържим в някаква форма, за да бъде представено. В това време настъпиха промени в ръководството на телевизията. Не знаеш, че до ден днешен телевизията не прекъсва да се купуват и продават. Да. И го одобриха. Кое и направихте пуснаха... за пилотка? Излизало ли е? Ами, някакви скетчове, които евентуално да сме ги гледали после. Или вече не имам спомен, защото става про за нещо преди 10 години. Кой е излизало в пилотното сега? А вие като огледахте пилотката, изкефихте ли се? Казахте ли си? Това ще го вземете. Това даже не беше пилотка, то беше част от пилотка, защото да, един епизод е 24 и нещо. А пък това беше 7-8 минути. А що ви отнело толкова много време? 6 месеца? Ами, защото... Значи, виж, първо не се снима с телефон. Снима се с камера, снима се с звук, търси се да е... Значи, един от ключовете на специално на този тип скетчови програми е скетча да е на атмосферата на скетча, поведението, всичко да е максимално припознаваемо от зрителя, а не преувеличено, не е гравирано, не преекспонирано, да. Не е измаймунчено, така че ти да се сещаш косвено това е да говориш. Не, въпроса, виждаш, едно към едно реална ситуация, която е смешна. И това нещо се прави трудно. Труд къде намираш? Някой трябва техника, де камера, да, трябва техника. Де техника, па после трябва да го монтираш, па после трябва да го сглобиш по някакъв начин, па след това ти като го сглобиш, викаш ми, това не е достатъчно. А, е, това исках да кажа. Ударно трябва нещо по... по-ефектно трябва да се сложи. Търсиш, мислиш... Освен това мислихме за цялостна концепция, да може едно нещо да просъществува доста време в ефир. Ние искахме да изкараме поне един сезон. А, ето глед какво стана. И изведнъж като се замислиш... Одеве си говорихме за разтеглянето. Mm-hmm. Значи един елементарен скетч, който е с продължителност 20-25 до 30 секунди, нямаш никакъв проблем да го направиш 4 минути, само че е скучно. Само бавно, че е скучно, да. Не е интересно. И то много преди ерата на TikTok и така нататък. И трябва да го направиш динамично. Да, ама за да напълниш 24 минути с 30 секунди неща е, си е тегавиня, да ти кажа. Бая. И то различни. И то добре направени, защото трябва, както кажеш, това башка. Да... Това с добрето относително понятие. Всеки си има критерии. За всеки влак си има пътници. На един това му харесва, на друг това му харесва. Ти глежда... Така де. Да, тръгна. И общо, заето целта ни беше да устискаме да изкараме един сезон. Ето па един сезон е гатито, глед. Нещата тръгнаха много добре. Ние ще ви пуснем втори сезон. И тогава работихме с Краси Ванков, двамата, викам, бе, стара, ние втори сезон, който ще направим вътре, бе. Тук ще го измислим, викам, къде ще го измислим, че Христо сценарист, вика, няма проблем, то като му кажеш, нали, то се няма проблем, после се окаже, че не е така. Ама да го почнем. Ну, да. И го направи вече след това. Направихме си... Как се казва? Изградихме си ноу-хау. Колелцата се напаснаха. И да, има си вече. А откъде е толкова много идеи за скетчове? Гледаш, като откачен, гледаш, събираш. Ама много е, бе, човек. Мислиш за... Освен това, ти като си... Като си разкажеш някакви вицове с хората. Аз знам, че ти обичаш. Ако ти работи така главата, и може се сетиш, че това може да стане и на картинка. Да, да. И... Да стане на картинка. Е, идеално. Това е номера. Как ги събра тия хубавци? Айде, Дачко, така ми казва откъде го познаваш. Дачко, Маца... още от училище, да. Маца е докара Невена. Невена ми е студентка. Въпреки, че там много бегли спомени имам. Защото по едно време бях даскал във Витис. Във Витис, да. Ще ми разкажеш и за това да знаеш. Там няма нищо интересно. Абе, не е така. Гледай, тук казвам и навънка ми, такова много няма нищо интересно. Това, тя живееше с Краси тогава. Ванков, Краси да. Беше много всеотдаен и верен партньор. Този изпълнител. Атанас го бяхме взимали още като шмиргел, като студент за масовка в театъра. И понеже такъв... Но
Много обича се показва. Викаме, то ще свърши много работа, защото, защото е амбициозен и е мераклия човека. И така, да, затова. Дачко, викаш, се познавате от училище? И в смисъл, като студенти. Не, в Пловдив не сме се сечели, въпреки че и той е учил в Пловдив. Защото единственото училище с сценични кадри в тази държава е в Пловдив и до ден днешен. Да. Ама то общо взето, който го завърши, почти никога не остава да работи по специалността. Нали? Се учат за асистент, режисьори, за осветители, за това, за това. И като завършат, единият става оператор, другия става режисьор, третия става актьор. Абе, то там да си в патакламата. Е, да, там да си в играта някъде. Та, Дачко, да, бяхме от със студенти. Да. Разкажи ми някаква история от тия по време на снимането обаче. Имате ли някаква... Човек. Сещаш ли се за нещо? Еми, не знам. Това е много етап. Тези, които са навън нещата, които снимахте, имахте, даже в ферма съм ви гледал, човек. В, къде ли не? Ти локации, как ги взимахте? Бабите не са ли чули какво се случва? Какво правите? Еми, че уговаряш се с тях. Ми не знам, примерно да снимате, да запусна някой помяр там да ви спозахапе. Еми, хипотетично си, има си екип, бе, отиваме, някой ги проучва, вижда ги нещата, които че не става. Е, това е много скучно, така. Кое? Това е много скучно, екип им екипи. Та трябва да е по... Да, панкария, трябва да ви се случват повече абсурдни неща. Панкарията беше, като снимахме в Западна Европа, тогава си беше панкария. Що? Е, що? Защото държавите там, законите имат малко по-различна стойност. Стойност има. И... да. Същите закони, викаш, просто същите, различна стойност. Да, имат различна стойност и ние бяхме взели там някакво от външно беше издействано едно писмо, че ние сме еди къв си екип, еди какво си. Да. В смисъл съвсем законни, с нормални документи, ама ти не му отидеш в една нормална западна държава, се изпраскаш клестиш някъде камерата и почнеш с ние скетчове цял ден, защото това е абсурд. Няма как да стане. Да, трябва да си имаш разрешителни работи. Обикновено са свързани с кинтините, кинтики нямаме. И затова минахме по един параграф, че когато имаш, когато това, което снимаш, има информационен характер и представителен характер, а не рекламен, не комерциален, пък скетчовете са си комерциален продукт, да. Тогава можеш да снимаш, когато имаш съответните документи, като не, като камерата и приложените неща към нея не вземат повече от 2 квадратни метра. А, така. И да, и хой, като някакви неща... Това означава, че ги разнасяте яко тия работи. Защото като ще носите малко, поне трябва го разнасяте. Не, не е със... Едно от най-забавните неща беше в Рим. Ще ходим да снимаме една... един монолог точно на Маца беше. На циганка, която е топ джипчийка в Рим, преместена от България. Това е върху реални случаи, които всички знаем, че съществуват. Обличаме я Маца като... Сеща се как. Едно от емблематичните места в центъра на Рим е фонтана Ди Треви. Отиваме на Ди Треви, проучили сме предварително нещата и разбираме, че туристите отидат някъде от 8.30-9 нататък. Ние рано-рано сутринта люсна фонтана. Да. Тайничко, така почваме да подготвяме някакви неща. Оператор отива, поглежда и вика, пичи, имаме проблем. Какво става? Фонтана е празен. Но каза се, че простите италианци всяка нощ изпразват фонтана, вътре влизат и ни пичове с бутуши, измиват всичко, за да няма зеления, мръсотия, да. Събират всички тия да. Монети, които хората хвърлят за любов, за късмет, за еди. Какво да. Си? Правят го огледало и го пълнат сутринта с вода. И водата я пускат към 8 и нещо. Той не е, да, той е празен. И към нещо. Ще изчакаме малко. Изчакваме малко. И викам, виж, трябваше да фащаш само статуите нагоре, той къде, да, те са направени да се обливат водата. Това е характерното. Да. Не, затова идваме на тая локация, защото някъде друга да го намериш и така, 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 така. Тръгна водата. Шум страшен. Той къп, да, то... ти не можеш да си чуеш мозъка, пляска, защото пердаш и здрав. И изчакваме поне малко ниво да се дигне, да може да се дръпнем отстрани. Става вече към 8.30. Почти няма туристи. Малко са по това време на деня. И отсреща се появяват едни карабинери. Мъж и жена. И да гледат. Ние не правим нищо. И те си ви и чакат. Те чакат. Така. Езерото така, ние така. 60-70 метра.
Румбата слага така, статива, му го държи събран и го държи в ръце. Както да. Все едно като любител, само че то, то статив е за не е юнашка камера. И то се вижда, че любов. Да. Пак, нищо не правят, защото ние нищо не сме направили и те не правят нищо. Абе, чакаме, стоите. В един момент нещо се шумолиха там по-настрани и викам на Румбата сега. Бам, маца, луп микрофона. Лаш, камерата отпред. Ай, почвай. И точно към е начало и уния. Бонджор. Какви сте, какви си, какво правите тук? Викам, и ние снимаме репортаж. Защото за репортаж можеш. Имате право, бе. Репортаж? И журналистката бая облечен. Репортаж? Репортаж. Имате ли някакви документи? Да, ето, да. Ние гледат наистина печати външно, външно. Да. Ага, окей, да, репортаж, чудесно. За... за къде? Телевизия, това? Да. За една национална частна телевизия в България, на което мадамата ли пак поглежда мацех. А, България, може да. Те така изглеждат. Те така изглеждат. Най-вероятно журналистите си такива. Това беше. Значи имате такива абсурдни ситуации. Имаме, имаме, имаме. Но има човек даже по селата. А как не се смеете на скетчук? Имаме едни неща. Идва най-дивото село. Оп, идва веднага. Какво правите тук? Има си хора. Виждат. Това тук не мога... Тук... С години да седиш там. А, да си виж си. Е, и тук, ако се изпраскаш в центъра, ще ти скочат веднага. Е, ма в центъра, ти кажеш ини френски села. Да, бе, село дето... на... Ма на майната си ини да. Села. Както и да е, да. Кажи ми, как не се засмивате на края на скетча? А, що засмиваме се? Понякога се засмиваме. Правим по 100 дубла след това. Е, това е, да. Се разхиеми, като се разхилиш. То просто не става. Добре, че вече не сме на кинолента, че... Нямаше да стигне лента. Нямаше да... Нямаше да супер. Иначе ги имате. Аз се викам, как се държиш? Кай смешката, ти знаеш финала. И въпреки това, то е смешно, бе. Смешно. То е смешно, бе. Еми, понякога е смешно, пък има импровизация в края на края. Пък импровизация, пък и като гледаш, значи, Дачко като направим една физиономия. И, не, не, да, и си чао. Да. Не само. Кой от екипа си е такъв? Имаш ли такъв... Дед постоянно си правиш майтап с всички останали, примерно, да пречи за скетча, да си прави майтап. А, да пречи, не. Е, не да пречи такова лошо пречене, а хора да, са, да, всичките... да ти го прави значи, по-трудно на тези. Вие знаете, че то не е тайна това нещо. С Маца и Невена работихме само 4 години. Да. На практика след това продължихме с Нина, с Танчето, с други хора. Момичетата отидаха да работят в театър, ето е Нинка. Да. Отидаха в театър да работят. Основно, че имаха малки дечица и така. Но всички хора, и по-ранния, и по-късния състав по отношение на дисциплина, на работа, на изпълнителност, това никога не е имало проблем с това. Не е имало такъв дед постоянно да прави смешки, примерно, по време на изпълнение. Всички си правят смешки. Да. И аз съм си правил, и Йордан си прави смешки, и всички, всеки прави смешки. Всеки. И оператора правеше страшни маймунджулъци понякога. Това е въпрос. Нали, въпрос е нали, винаги, нали, знаеш, който владее мярката, владее всичко. Въпрос е да е с мярка, да не стане някаква лигня цял ден да, да. Се лигаете и да правите простотипа. И то не може да свърши никаква работа. Накрая да не свърши никаква работа, защото много да. Смешно, много сме готини, много сте готини, ама трябва да изкараме продукт. Трябва нещо да свършим накрая. Добре, ти кажеш, това е наистина, това си е голема продукция. Обаче, като става просто за голяма продукция, аз сещам за Форт Боярд. Mm. Как па това чудо, бе, човек? Mm-hmm. Как... От първо, откъде дойде идеята? Вече аз мислех, че едно път то се оказа друго, ето и за бездрехи, и затова те питам ти да ми кажеш. Как се появи Форт Боярд в живота ти? Ето така ще го кажа. Започна да се появява една тенденция за създаване на... Тогава беше тенденция. За създаване на реалити формати. Така. Попрочетохме тук там, повидяхме това, но и щото и реалити. Кои сте ти ние? Всички хора, които се интересуват от телевизия. Ага. Които се интересуват от този вид бизнес. Маги, Нико Тупарев, кой ли не, всякакви хора. Програмни, да. Разни ръководители. Че това нещо трябва да тръгне. Въпросът е, че към ония години, към ония момент, като ми разправяха, включително и на мене, като ми разправяха за едно неизвестно за мен нещо, Big Brother. Да. При за всички ни. Тогава, да. Стоят едни хора,
ще ги заключат и това ще, и ще ги снимат. И като ги снимат и на хората им интересно го гледат. А то на хартия много, много тъпо звучи, наистина. Викаме това нещо в тази държава, ще го пуснат на 5 януари и на 15 ще са го свалили от ефир. Няма кой го гледа това. Да, защото ще си ни ход, какво правят. Да, си затворени. И ще каквото и да правят и те камерите ги снят. Ви сте глупости. Защото тук няма. Факт, да. И не можеш да го разбереш. Няма съдържание. Да, търсим. Да, ама както винаги става, говорим с... Включително и с шефове разни, дето обикарят по света. Виката, виж, да ти кажа, не е така. Защото по някакви други държави, Япония, Штатите, Франция, Германия, Англия, народът е полудел. Да. Викам, какво и какво гледат? Еми това, стига. Да, да, абсурдно е. Съгласен съм с теб. И тогава се търсеше нещо, което да... Хем да е реалити, хем да има някакво действие вътре. Екшън да има. Някакъв екшън. Да. И то на практика Форт Бояр е един от първите създавани в известен смисъл реалити формати. Той не е стационарен, той е с много предвижене, но това са в реално време неща, които се случват. И така, оттам тръгнахме. На шефа му хареса тази идея. Пратиха ни на едно опознаване, проучване. Изкарахме ни курсове там в с институцията, която поддържа и развива този формат. Сериозна, голяма институция. Обясниха ни, научиха ни кое как се прави. Да, ще се прави. Вие там отивате така. Колко време? Отивате там за някакво време и те ви показват до Библията. Изкарахме там... Та, Библията не. Библията после идва. За първичното бяхме... около 2 седмици изкарахме. С някакви неща. Това са доста подробно. Сега няма смисъл. Това са техническо-организационни неща. Логистиката е доста сложна и така нататък. Аз там отидох основно като изпълнителен продуцент. Не, като... Да, и по-готиното е, че всъщност на нас ни се роди идеята тогава. Говорихме с франсетата. Това е за първи път в историята на Форт Бояр. Форт Бояр на 30 години в момента предаване. За първи път в историята противопоставиха два отбора. Отбор срещу отбор. До тогава идеята на формата е борбата на човека срещу машината. Да. Тоест ти не знаеш кой ти замисля гътта машина. Машина в кавички. И те нахакват някъде и общо взето всеки сам за себе си и в името на отборния дух трябва да преодолее препятствията от машината. Но нямаш реален противник. Да, ти имаш роботите, матрицата. Да. Това е идеята и тя не е лоша, но е така. Да, ама понеже формата беше скъп, той сега е скъп. За уния години и тогава всички, които бяха тук балканските членове на групировката. Сърбите... Да, сърбите и румънците не се включиха. Щяха се включиха. Сърбите и турците се включиха. И тогава на нас ни хрумна идеята да вземем да направим една война между тия три нации. То така се казваше даже първи епизод, три нации. Първия сезон, три нации. Защото ние много си се обичаме тук на Балканите и с сърбите и с турците. Това е така. Ние сме близки по менталитет, по оценъчна система, обаче всеки един, всяка една от тия нации се смята с толкова малко по-нависоко. И опиташ един сърбин, да, готови са българите, ама ние сега все пак не се... Също важи и за турците, също важи и за българите. Да, така. И е на тая тънка струна заложихме и като му казахме тогава на Пиер, човека, който там беше главен мозък, такъв хорума, чакай, как ще стане това с... Да, не сме го правили толкова никога. Това, нето може, ама правили сме такива ексклюзивни само за финал на сезона, на нещо такова, как-то... Еми така мало да стане, иначе мало да стане. Поговорихме, човек положи усилия, измисли логистично как мало да се сменят
отбори и предизвикателства, да. Защото това е големия проблем. Как да се. На форта няма място, ти не мога да закараш всички участници, а на ден се снимат по 3 епизода. И това е Юргия голяма. И така, как мога да стане цялата работа, и да го пробваме, да видим. След това вече ние вкарахме и сценарни неща, доста по-различни от техния маниер. И стана така, че на практика след втората година те започнаха да го продават това нещо като възможна концепция и до ден днешен го правят. И до ден днешен личните отношения, които сме запазили с хората, които още не са се пенсионирали оттам, са перфектни. Те имат... Това е едно от местата, на които, като кажеш този е българин, хората свалят чапка. И ктела българите са... И така остана до края. Приели са вашата концепция на това 30 годишно предаване като надграждане. Това е много яко. Да. И не само това. И хората, с които ходихме там, се представиха много добре. Не, че не е имало. Но да, винаги има просто. Със сигурност. Но да. Това е много хубаво казано. Но да, това е едно от местата, дето българин звучи гордо. Те вика, да, българите са... В крайна сметка сме... това си е надграждане на този формат. А български такъв формат изцяло, не да кажем от някаква концепция да надградиме, български такъв формат имаме ли? Аз не знаю. Не мога ти. Не, сигурно има. Аз вече не следя толкова, да ти кажа. Ти не ги следиш. Нямам физическа възможност, не така, занимавам се с други неща. Да. Пиша си разни работи, искам и сериали да снимам, и филми, и работи, това всичко това. Кажи ми да си сериали. Чакай. Как се казва? Чак. Кой играе? Да. Кога излиза? Да. Айде, очаквайте. Да. Не. Така предварително не. Но ще ги направя. Захвана си се. Ще ги направя. Е, това е хубаво. Кажи ми за надвис, като си бил в надвис. Фу. Имаше ли кафе долу? В минуса. Имаше, да. В минуса слизаш ли? Има едно заведение долу, каза се минуса, така му викат. Не знам дали така му викат още, но така му викаха някога. В минуса. Водил си публична реч, не? Как се казваш? Това е специалност. А пък, аз бях преподавател по сценическа реч и техника на говора. Един вечен спорт. Сценична ли е, сценическа ли е? Аз мислях, че е сценична. Не има значение, това не е важно. Сложна, да. Каква е спецификата на това нещо? Примерно, за мен нищо не говори. Сценичната реч, какво е по-различна от киноречта? Не. Където няма сцена. Не, това е друго. Ама... става въпрос най-вече за това как да изразяваш с основния си инструмент актьорски, това, което трябва да изиграеш, т.е. как да говориш, да се научиш да говориш както трябва. Как. Има много хора. Не само правоговор си е правоговор. Правоговор е ясно какво е правоговор, да. Това е кауза пердута вече. Не можеш да намериш такива хора. Да, наистина ти можеш да кажеш Л. Л. Да? За мога. Луна може да кажеш. Луна. Мога, браво. Но не искам. А, така. Да. Аз съм от скандал. Защото почти вече не мога да го намериш. Аз знам от къде си. Мога, но не искам. Мариан Бачев е много... Той е много... Как да кажа? Коя е думата? Той е впит. Той е вманиачен на тази тема. Направо е досаден. Не сега, ако ме гледам, да, е досаден си. Тия неща се оправят и се... Въпросът е, че никой не ги отчита като... предимство на българския език и вече никой не ги не настоява за чак толкова. А да не говорим за скороговорки, за предъвквания на думи, за гълтане, ма, на... Ти, кажи ми скороговорка. Скороговор... 100% знаеш. Скороговорка, не поговорка. Скороговорка това е човек, който говори бързо. Да. А такива хора има много, включително твоите колеги. Има разни такива подкасти. Не мога да виж как подкасти, за какво става въпрос. Е, чак по такива подкасти. И какво не няма. Отвори, виж. Предът, е това е. Не му останеш нищо. Ти сигурно можеш, ама... Динамика. Виж, човек иска динамика. Говориш, това ти е дадена тая остава, да говориш като човек. Примерно, да. А правите ли там скороговорки в класа? Задаваш ли като задачи? Има си такива упражнения. Има си упражнения. Би ли ми споделил? Някаква така скоро. Вие ги знаете, бе. Знаем. Петър плет-плете, през три пръта преплета, падна Петър плета, преплети Петър плета, преплети Петър по три пъти плета. Това е.
Примерно, това е за пара. Що ме само това? Е, сега ще си суши шишето на сушевото шосе и така. Рекох да ти река, па не ти рекох, па си рекох, а ти река, че да не речеш, рече да ми рече, па не ми рече. Е, така, това е за да може езичето малко да... Защото това е проблема, че тия лабиалните части стават мързеливи. Да, и фактически като казваш такива неща, и те се отпускат и стават по-пластични. Да, има много номера. Примерно трябва да ти станат втора природа. Но понеже това е техника и е досадно. Това са технически приеми и са досадни. Голяма част от студентите на времето сяпа съвсем, не им обръщат внимание. И не ще да се занимава. Защото ти да се научиш да не си затваряш устата, когато говориш, е голям проблем. Да, чакаш до такава степен, че вече, както си забелязал в чатовете, ти като пишеш да, 90% от случаите ти пишат дам. Дам. Защото си свикнал, като кажеш да, си затвориш устата и то обикновено излиза. Затова подсъзнателно се превръща в този символ. А по принцип накрая не затваряш устата. Кажеш да. Куто и да е. Да. Да, не я постоянно затваряш. Тоест не казваш, днес бях гост в подкаста на Тотум. Тотум. Да. Защото може и да не го кажеш, може и да не излезе мъто, ама не кажеш на Тото. Да. Кажеш на Тото. Да, не, естествено. А, да, трябва да остане. Тото. Виждам хора, на които говорят. Поне малко трябва да остане. Е така говорят. Е така. А, това е друго. Това е много странно. Ми, странно е, ама е факт. Да, и аз ги гледам и всеки път, като срещна такъв човек, и като той ми говори, така аз го гледам, и аз след малко се усещам, че аз се опитвам вече и аз така да говоря. Е, така, аз нищо да умра да е, и е така си говорим, и такова, и направо не знам. Колегите, които се занимават с дублаж, повечето са доста наясно с тези неща и са добри. Напоследък взеха да се появяват изключения, не знам по какви причини, но... Да. От добрите изключения. Но иначе повечето са добри. Дублажа как се прави? Гледате видеото ли гледате или гледате това? Не знам. Не съм правил никога. И двете. Да. И така да е какво? Да. А как така да е какво? Какво? Ми не знам, това ми струва по-сложно. Извинете, днес много на шофьорлък го ударихме днеска. Извинете, ти като караш кола, гледаш ли километража пред тебе? Абе, аз тия глупости, това са букви, няма нищо общо с това. Нещо по-сложно от цифрите. Да, цифрите са 10, букви са 28. Хайде, моля те се. Много по-трудно е. Въпрос на навик. На навик. Еми, научаваш се. Хаджи, къде си? Искам да ми направиш някакъв, да дублирам нещо. Да видя дали е ще кажа, лесно, както един той важните... Защото той го прави и вика, че е лесно. Един от важните... За мен няма да е 100%. Знам, че, така е, прав си. А един от важните чела ми е да не си запушваш двете уши. Защо и двете? Слушалки? Да не ги запушваш. Ама защо? Едното ухо да е свободно. Даже в повечето студия вече слушалките са само от една страна. Защото получаваш много по... как да кажа? Ясна оценка. Много по-ясно си даваш сметка, както за нивата и включванията на другите колеги, да, така и за собствения, защото ти тук чуваш оригиналния войс. Да, и той като започне трябва да изчетеш това нещо, но трябва да го изиграеш, както го изиграва онзи. Да го изиграеш, чак. Не ли? Еми, виждаш, че това е друго, това е липсинхрон, това е друг вид дублаж. Той е обикновено по анимационните филми, така, но това е друго. Той се прави бавно, сложно и скъпо. Но това е... Но това не е. Това е обикновение. Voice-over не е така. Ти чуваш гласа, ако и на двете уши да. Ти приказват някакви хора на английски, италиански, френски и така нататък през цялото време. Ти трябва да говориш, ти първо себе си вече не се чуваш по точно такъв така, да. Начин. Ако е прекарано през уредбата, става така мешавица, че в главата ти пита, да. Наистина се объркваш. Едното го махаш. И затова едното го няма, за да може да си купи. Като малка диджей с пулта. Не. На мен ми се струва много сложно. Хаджи искам, въпреки това искам да пробвам. Според мен това е много по-сложно, колкото той ми го описва. Защото той го казва, че от колко години го прави. Това е... Ми ще пробваш. А и много езици знае. Аз не го правя. Италиански каза... И освен френски, италиански, английски... Италиански го развих с годините. За как се развива италиански? Как пас не развих италиански? И защото не говориш френски. Вероятно да. Вероятно да. Те са много близки като езици. Би ли могъл да научиш бързо сръбски?
Предполагам, че да, но, да. Но предполагам. Еми, да, не общо взето това е. Те са... Има някои доста близки. Са някои като румънските езици, но някои от някои грамматически отношения има доста разлики, но иначе относително, относително ти, подобни езици. Ти след училище си започнал да разбираш италиански. А, да, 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 доста след училище. Просто стана така, че по едно време почнахме много да пътуваме, някакви контакти италиански и така нататък. Колко езика знаеш реално? Че, аз имам малко различни критерии за знаене на езици, да ти кажа, да. Аз знам само френски и руски, други езици не знам. Това не е знаене. Това моето знаене на италиански, на английски, това не е знаене. Те са... Това е, да, мога да се нахраня в кръчма, мога да сваля мадама и до там. Общо взето. Ти мога да се размножиш и да се наядеш. Ти си супер. Какво повече ти трябва? Но това е толкова. Значи колко българи не знаят български на това. Френски и руски знам. Френски и руски. Да, това е знаене. Знаене е когато говориш по същия начин, как говориш на български. Стая скоро с този речник, с тия познания. Като не, другото не е знаене. Да, може би. Но ти имаш много високи критерии за всяко нещо. Що ти нямаш? Ми чак пък толкова висок, може би нямам, не знам. Щото виж, това малко с говоренето на езиците и с дублажа, това е малко като с твоята работа, т.е. с твоята изява. Всеки смята, че... Ако не е всеки, съм убеден, че се срещал с 9 от 10 души, които смятат, че просто си извадил късмет, намерил си ини кинти и затова ти си хакаш един микрофон пред тебе, да. Прикажеш врелини кипели и е баси, то стана най-големия в България, бати. Само с едно приказвам и то и аз мога го правя. Ай, например, да. Да, аз го направих наистина, както ти го каза. Намерих тук едни кинти пред студиото. Да, да, добре, да. И готово. И това е цялата работа. И няма, не че имаш някакви умения, не че... Аз съм съгласен с тях обаче. Наистина, аз съм съгласен. Уменията ги няма. Не е така. Но има всичко останало. Не е така. Благодаря ти, че ми гостува. Стана вече много време ти от нехо живот. Благодаря, че беше много искрен с мен. Че ми разказвате истории. И че така в детайли. Отиваме на Metalite. Ще му заведеш? Как бе, присинаме? Свирили малкият. Church of Destiny, бе, човек, къде отиш? Къде ще свирят? Някъде, като свирят? В някаква... Аз не го знам това, вие трябва да го знаете. Някъде? Фабрика, не знам си... Фабрика, да, в... 126? 126? Да, 126. Къде знаете тия работи? Снимаме клиповете. Фабрика 126, 10 години, черт. О, последно нещо ти кажа, защото искаш смешни истории, приключвам. Ало, искам смешни истории, да. Преди няколко години. Беше по-малко си, нали? Да. Се прибира една вечер от поредното драние. И там с чърча десна лоша. Да. Но Гошко, баща му ти праща много здраве. Гошко е китарист. Да. Един лунгур такъв. Викам ми, добре, благодаря. Мерси. Защото баща му те познава. Викам ми, много мило това. Благодаря и на него много поздрави. Да. Как се казва баща му? Не знам. Добре. След няколко дена пак ходихме до Гошо, на Гошо баща му казвам пак много здраве. Каска, забравих. Минават. А Гошо го гледам от 3 години вкъщи. О, в душа. Тоест, знаеш, Гошо редовно вкъщи. И на четвъртия, петия път тук сега изгледаме от Гошо и на Гошо баща му казва много здраве пак. Как иска на Гошо баща му? Не помня. Викам, добре, на Гошо как му е фамилията? Лафазанов. Не! Викам, ти не знаеш кой е Кръстю, бе? Кръстю! Викам, ти не знаеш кой е Кръстю, бе? Абе, ме ми се струва познат от някъде, ама не мога с... Не, жестоко. Абе, те свират заедно, бе? Ти сте свират заедно 10 години. Въпросът е, че... В смисъл, бяха още ученици. А въпросът е, откъде са се намерили тия... Ама... Оня не знае кой съм аз, после сетил от телевизора. Другия не знае кой Кръсто. Тоест, нещо там, мернала, ма така, за друго поколение. И капичу, как се намерихте в този град двамата, бе? Да, бе, можеше всеки други да. Всеки друг можеше да. Не знам. На Кръстива Фазанов. Така че това е. Робин Кафе, аз го не знам там, как беше. Кръсто, верно, че Кръсто. Кръсто, да, Кръсти, Кръсти. Жестоко. Да. Знаеш, какво сещам? Един ден, ако върнат кеча,
Моя синът и мога да го звучава с гласа, нали? Каза, че... А, да, с това ли? Да, нали, каза, не че... Не знам толкова, мога ли да издържат, бе? Еми, не знам, сигурно. Ще издържат. Не, аз погледам, след концерт говоря нормално, ама как става тази работа, не знам. Значи е по-добър от те, ти трябвало да почиеш. Цялото ще е, да. Благодаря ти много, много. Поздрави да му пратиш. Е, от Йотов. Ще пратим. Чурчев Дестани от Йотов, точно. Ще кажи от Йотов. Какво ти кажа? Между другото, ти си главата на трите ръта, нали така? Да, така сме, да. Сега сме с много готино. Рени Роже и Робин. Да. Така сме. Благодаря ти, Тото. Да си намериш... как се казва? Да си намериш пристан в сериала Чакам да голям и във филма и ти желая много успех. Очевидно ще го имаш, защото ти като... Виж за колко неща говорихме, човек, които си опитал сега само за един сезон. Виж колко години карат всичките ти неща. А, ще карат още. Свалям ти шапка, да знаеш, за цялото това, за цялото това, за цялата енергия и цялата тази хамология, която успяваш да издържаш. Аз не се справям с хамологията. Да, бе. А ти обаче се справяш. Благодаря, че ми беше на гост, изкарах си невероятно. Мой гост днес беше Робин Кафалиев. Благодаря ти, бе. Нега ти добро.